Здравейте хора на едно ново видео. Това видео го снимам след като качих последното. И в момента, в който това видео го гледате, ще е минал един ден от качването на миналото му видео. А сега, нека да играем. Днес ще играем Free Fire. И както ме виждате, не съм много добър. На какво да играем? Ще играем някакви други. Айде. Сега две. С ножовете съм много силен. Сега ще погрешка, ще я отрепа. Тук вече не виждам. Без главата. Откъде? Това ми гледа, аз забравих, помня, че те са двама, бе. Може да играем едно в едно. Но ще я видя. Ще ми гешна попеете. Но сега този рунд вече няма да ми го дам. Съглезахме сега. Без. Мъртво. И другия. Айде. Сега те избират оръжията. Аз ще видя кой ще изберат. Добре. С това съм много силен. Нямаме молчи. Ще видя. Просто с това добре измерто. Така, нашо запълни играем. Добре, и двамата ги убих и оцелях на 23 кръв. Те са на предните зони, защото нашата не иска да играе. Откъде? Двамата го стреляха. Аз въобще даже не гледам там горе минутите, нищо не гледам. Ръквате пак... не, избира нещо. Добре, сега с този снайпер. Дето го избра. И го тръсна. Да го конча снайпер има. Не, батен. Започвам толкова слаб, бе. Това нашето, ако можеше да играе, ще да спода. Няколко мене да играе. Чули ли? Той тя няма и скинове даже, как да играе. Той с този снайпер. Не. Как? Капитана ще бяга. Загубихме.
От тази страна ще се запише. Така, никой да не спечели, нали? Тая е много умно. Сега ще навлезнат и от двете страни или пък... Маля, сега вече ме изнесла. Сега и те изберат. Браво! Аре, вече сега няма да дам въобще и един лънч да дам. Ако не мога. What? Това аз първо точно да го стрелям. Как така? Добре, не наби тоя кръв. Сега тази ще умре. Пускай си помпата, ама отгоре ти е. Отгоре ти е. Първа загуба. Първа игра, първа загуба. Аре. Трябва чао към око. И всеки ден играта му смалява с по някой ранг надолу. Бях да имам 2 и сега съм... Сега съм платинум 2. Да, така ми прави играта. Но това е ясно, че тук са само лоби. Защото аз играя с едно 2 в 1. Айде. Да, ще избера. Добре, поне пане съм със същия. Този човек. Сега тук вече ще пускаме паяци. Какво първо знам? Снайпера са пускали определени мапове. Не знаеш. Айде. Той е пълен бот. Сега е то. Айде. 8 снайпер. Майка. Това кое от тук и мога до другия край да видя. Това му и за всеки един снайпер. Ма толкова близко. Ей, мишка. Мишка. Ей, ще ме правиш. Ще моля това. Няма шанс. Да се борите се. Да, това там е къв. Бот е. Аз е къв. Да, сега те къти. Не, аз се сборам. Защо? Супер. Сега да видим. Други добре няма. Сега го сменям. Те не го знаят. Че е тук отстрани качи. Не стиснеш. Стане. Тук върви назад и тунела. Тева. То читър. Айде, гифвам на 150. Айде, още 50. И още 50. И толкова да го бъде. Велика. То се излази. И се кри. Те бот.
стреля нагоре. Ах, помръсник. Морето. Ама те го знаят това. Това може да е. То е. Чуто главата ли не? Добре. Да сега има ваше оръжие. Кога ще изберете? Сега няма нищо силно. Това ще въпросно. Това другото. Мале. Нямаме мълчи. Какво нямаме мълчи? Някой знае ли къде да си взема мълчи? Само че не за джемове. Найде. Много големи крота. Олджи. Големите олджита. Айде, вземи един снайпер. Добре, това. Охо. Тук къдно скоча на това в глава. То с тази помпа. Кадрим, изстрелям и то умира. То хвърля граната на наша. Така. Чища. Проба, Филип! Съм тук като приятел. Айде. Сега ще играем на ранкет. Айде. Имам клипа да не е чак толкова, но да не е чак толкова кратък. Това още не е тръгъра на ранкета и след това да замес. Танцовете да намесва. Танцовете да са в шопа. Къде е един танц, но той с джемове. Аз нямам никакви джемове. Come on, let's see what's out there. Той е сам. На ранкета. Не играя сам, защото когато съм сам е малко по-скучно тук. Когато си сам, можеш да... Battle Royale. Battle style. Искам да падна и може Tracking system on. Time to write history. да падам до нещо, където не може. Да, първо път, когато играем Айор, не може да хода. Не можах да натакнем точно там, но... Има много хора. Да казвам Меркендеса. И видях тук. Това са бури, да.
Аз съм мрежи. Добре, къде? Сега тя дед ме гадмяха. Ладно се слушам. Без плат. Добре, сега прекачвам. Не, откъде бе? Къде ме стрелят те бе? Защо ме стрелят? Айде. Нот. Я бы тоже. И там города. Ох. Не, не электризирован. Double kill. Ето и че няма. И ти мразя да бягат, кажи ни. Да скажем, пускил. Я умерла. Фу. Че знам, фу. Пошли си моят, ама... Не, сега той ще бъде моят. Паяк, номерный човек, 5 видеха. Давай, паяк. Отлично. Я думаю, что не. Кадет фантома. Ikuti sempurna kamu lah. Masa kayak pucang hewan. Paling normal tuh nugora. Ada buat musuh. Ada. Такой человек смолотый. Разбрали. Quadra kill. Сколько он пробовал. Границу мы пройдем. Има хора, бе. Много е странно, защото всички хора бягат към видеото. Да не виж, защото съм чудовище или съм за тях или... Не слышу. Аз ползвам много
Не мога да караме яко. Идем да зададем. Но не може. Много. Няма къде да се загубим. Ей тук са ножовете. Мини куки има. Това куки. Къде бе? Къде отзаде? Абе, наш. С голям идиот. Техника за нас. Сколько так не врагам? Ось така. Сега ще се хелна. То никога аз не мога да се бия. С тази сега ще отписате голям. Не ще имам такова нещо. Нещо голямо. А кой е играл, когато имаше Наруто в Free Fire? Аз играх тогава и жалко, че не може да се стига до деветобашатия звяр. Пак аз много искам да ида и ако даваше някакви хубави оръжия, като например ножовете, лежендари помпата и митик снайпера. Какво мъче е, бе? Не се твървам неща. Караме. Ето учих за 4 е перфектен, защото класите 4 може двама да се чупи стада, но не може. Не бе, много маленяк на два патрона. Значи ако двама се бият, и сега ще дадем провара да смених се, сега съм с мачете. То наша ни гръмна колата и... Някакво легендаро оръжие или? Охо! Айде! Майко, тук вече сме ги пръснали.
нашия, само да види какво имам. Колко? 11 човека. Мале, не, зоната. Так, да ебате. Так, човек. Абе, там точно. Точно яхме. Так, зато не бъде точно да отскол. Също снайпер бе повече. Да, 63. Нашия нотмат от 10 човека. Да, защото аз... Майко, това е отворено. Това като е отворено и аз... Не, те ще го ограбим. Не. Нищо не са... Нищо не са коментира. Да, си... Как го? Ей, я мишка там. Мишка. Готов. Майче няма да стигна. Мале. Набих. Unstoppable! Как аз го убих, бе? Да. Там съм бежал. Трябва да е супер сехема. Пак, не. Посмотрим. Вече съм на макска. Я, където? Давайте сега. Потушим позицию. Сзади и прямо стоит. Идите. И сухелки. Най-добрите сме. И що? Плюс колко? 80 евро. I told you my invention would bring you booyah! Ама хора, майче няма да може. 2 игри за... Да, аз мисля да направя дори на ранки, не може, затова мисля, да видим. Така не. И думала да се реши.